Дами и господа, този поздрав е специално от Серкан за Вальо Лабадая, най-добрия в тикток битките. Когато влезе, всички знаят кой е номер едно. Като лайв започне, става лудница. Вальо Лабадая топа в играта. Подаръци валят като дъжд от небе. Всеки му праща, защото знае къде. В битките влиза без страх, без спиране. Отгоре винаги няма падане. Душманите гледат, мълчат и броят, защото Вальо пак ги разсепва без край. Вальо Лабадая номер едно, в тикток битките няма равно. Вали гърми, пак печели той, кралят на лайва, това е герой. Вальо Лабадая, дигай ръце, целият чат е за тебе, братле. Дарове хвърчат, екранът гори, защото Вальо винаги победи. От нула до топ, сам си го направи, с стил и с класа всички ги срази. Всяка битка негова, шоу голямо, кой ще го бие? Няма такова. Смях, енергия, сила в гласа, целият лайф е на негова вълна. Хейтерите гледат, ама мълчат, защото Вальо ги бие пак и пак. Вальо Лабадая номер едно, в тикток битките няма равно. Вали гърми, пак печели той, кралят на лайва, това е герой. Кой е най-добрия? Вальо! Кой взима победата? Вальо! Кой прави шоуто? Вальо!